Може ли към нас Над малко. приятелска земя? Сега в Сестринската партия? Към нас. Към нас. Насам. Подкрепяме техните усилия за членство в Европейския съюз и в НАТО на Република Македония, както и приветстваме това, което правят за задълбочаване на двустранните отношения с съседните държави. Направихме две конкретни предложения за задълбочаване на нашите взаимоотношения и тяхното развитие. И те са, първо, един път всяка година, един път годишно, между нашата и неговата партия да правим срещи в разширени състави, в които да участват народни представители от двете страни, кметове от двете страни, да поканим нашите евродепутати, нашите партийни структури да се включат и на тези срещи да обсъждаме не само европейски въпроси и теми, но и теми, които са изгодни за България и за Република Македония. Ние имаме трансгранично сътрудничество между общини, в които имаме кметове на БСП и техни кметове, да задълбочим и това сътрудничество, като си разменяме домакинството. Един път една такава годишна среща да бъде в София, един път при тях. И мисля, че получихме разбиране и съгласие. Второто, което предлагаме, днес ще го кажа за пръв път пред вас, ние имаме една идея, инициатива, през септември в София да бъдем домакини на една, да го кажем, балканска конференция, на която да поканим лидерите на партиите от нашето семейство. И тези, които са премиери, и тези, които не са, но да бъде лидерска среща. И на тази балканска конференция да обсъдим Западните Балкани като приоритет на председателството на България на Съвета на Европейския съюз. През септември ще я направим. Ще излезем с конкретни предложения и решения, които поех ангажимент да представим пред българското правителство и да настояваме Западните Балкани да бъде приоритет на председателството на България с всички отворени теми и нерешени въпроси, на които ние по време на такава една конференция общо да търсим решение и да предлагаме. Разговаряхме за задълбочаване на културното сътрудничество, чрез размяна на екипи от интелектуалци, художници, писатели, задълбочаване на трансграничното сътрудничество, вече казах, и стъпваме наистина на много дългогодишно приятелство между нашите две страни с много голямо желание да го задълбочаваме и да го развиваме. Бях много щастлива да чуя, че господин Заев се чувства в тази сграда сред приятели и като у дома си. Така че още веднъж, добре дошли, успех ви желая и вярваме в това, в което сте започнали, че ще го довършите. А то е европейското бъдеще на Република Македония. Имате нашата подкрепа.